от тебе ти снима. Да, там има всичко. Колко е красиво тук! Майката сега ще дойде. Мами! Как гледам милата? Къде си бе, мами? Тя е толкова щастлива тук. Мами, гледай колко е красиво тук бе, мама. Къде са топките? Топките, къде са топките? Топките, мама, къде са топките? Там, горе. Добър вечер, добре дошли, заповядайте. Благодаря, благодаря. Все така да и се радва. Снежинка. Благодаря. Мами, виж какво е между мама? Какво е между мами? Леле! Пати, она вика пати. Пате. Да. Здравей, нека да си здравей. Благодаря. Вядайте. Нека да си намеря местата, да има удобно. О, Гери, благодаря. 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 Хайде, дай го на дивица. Мами? Мами? Виж това на бати? За Коледа са мама, не виж? За Коледа. Заповядай, мами. Браво! Благодаря. Мами, виж къде е Дими, виж къде е Сянка. Виж къде е. Как се пускате вие? Направи здравствуйте. Къде е мама? Дай ръчичка. Дай ръчичка на Дими. Браво! Ей, пусни ли мама? Ай, пусни се. Ай, Дими се научи да скича. А, не. Пусни мама. Да бях. Не, браво! Супка, къде е мама Сянка? Има топчета? Браво на Дими. Така, мами, дай мама да ти събече, тя ви паси. Какво имаш, мама, там, балончета? Леле, мале. Какво имате, мама, ти балончета? Как на мама те пусна долу да ходите, да видите балончета? Как? Ето, айде да ходим да видите къде са балончета, ела? Колко голямо станеш, мама ти, колко голямо? Колко голямо, да? О, тя е моята, да, мами? Браво на детето! Браво на детето на мама! Бабичко, не дай да бързаш, бабо! Къде стане? Мама казва, че Колко много бабо! и деца обичам. Мила мама да се спотя. На мен прилича. Щом по-простата пътечка, сам сама закрача. Чакай! Да слушна няма да заплача. Щом по-простата пътечка, Ти искаш да ходиш сама ли не така? закрача. Като така, махай, напред ръце и махай на камерата. Какво не иска пред децата? Ето го малко. Какво правиш там? Надолу. С усмивка ще й кажа ха. Добър ден, Метано. Да не си била на плажа, да. Че си сруно брано. Който е умник, не цапам. Деца ще отвърне. С огромната си лапа тя ще ме прегърне. Радо, виж Иван нещо. Който
Esse não tá depois do monte? Sai. Veja o monte. Veja o monte. Haydi Fanny Sido. Fanny. Regular kita macam. Kaji badi. Къде си бе, Дини? Дими иска при него. Дини, честит рожден ден. Мама, отиди го на бати Дени. Цумкай го малко, цумкай го. Цумкай го, браво. Пусни го мама на бати Дени. Пусни го мами. Живи и здрава! Благодаря. Дининка, честито рожден ден, кака, дай разни. Много така. Батъра ти жива и здрава. Мерси. Още веднъж. Ти жива и здрава. Дени, къде си е? Бърче, как си е? Мами, виж какво издава капитан. Виж, мама. Дими, да. Здрасти, да ви е жива и здрава. Браво, мама. Пусни, мами. Пусни, мама. Мария, ако си пътешественици такива, не може да ви намери човек. Динка, къде си има принцеса? Леле, това. Се радвам ние сме при децата. Да. Ето една Како, много си хубаво, бе, како. Дай подаръка да ми. Виж как Динка какво е. Виж как Динка благодаря. Не, моля да си. Абе, я. Моля ви се, бе, хора, направо. Много ме притесняваш така. На опашката да знаеш, че се върта. Виж, тя се роби вътре. Как ги го отворим ние? Къде ви удобно е? Много не може да го Това се натиска на опашката. Гледай, че става. Мамице, какво имаш за мама? Айде, готова си. Какво имаш за мама? Гледам и вътре. Да, елате. Ел тук. Виж малко, пътните. Oye, Dima, oye. Bate, entregou o Dori. Que foi, rapaz? Onde? Na Zdravia? Depois de me dar
Здравейте сега, лете. Здрасти, мами. Интересна играчка имате. Много Заучен. Къде и показаха, че Живот изкарват изял. пасни, тя веднага е сега. Тук там се рови, мърда. А? Ела да видиш колко готите ви. Ядайте. Добър вечер. Благодаря, добре дошли. Мерси. Мерси, мерси. Милата ми красавица, добре дошла. О, парале, моля, колко много те искам. Добре дошла, Костя. Как си къдете? Добре ли си? Мама, виж кой това? Дихни на кака. Кака! Къде е кака, мама? Заповядайте, добре дошли. Много ми е приятно да ви видя. Анче, моля те да ти бъдеш. Айде, ги ти. Не се върка. Айде да ти. Ами, тебе само кака. Аз ако иду. Дими? Дими? Мами? Дими си? Мами, дай игра. Дими си? Виж, къде е Леля? Къде е Леля? Къде е кака? Кака, къде е? Виж кака, къде е? Виж колко е хубава кака. Ето е кака. Ето е кака. Моля ти се, иди ли? Кака, ето е кака от тази страна. Нали сме тук? Как че? Мерси, как? Мерси. Мами, къде е кака? Къде е кака? Цунки кака. Цунки кака, но как си цунки? Как си цунки? Цунки кака. Ти интересен за очила и не събери малко, ще така. Дими. Браво на Дими. Браво. Аз ги кажу. Кико, фани га ти. Ай всички сега да снимам. Ай всички сега да снимам. Ето така при вас Таня. Ето така при вас Таня. Дими, как прави конц? Как прави конц?